Рок-групата Кофеин представи новия клип към песента си Never Give Up с турне в няколко града в страната. Еди Тунджиян – вокали, Цветан Карабов – китари, Петър Флоров – китари, Атанас Атанасов – бас и Петър Марков – барабани вярват, че рок-музиката има място под слънцето. След отказа на всички национални телевизии да излъчат новия клип безплатно, решихме, че трябва да направим национално турне, за да го популяризираме. Ние вярваме, че авторската рок-музика в България има място под слънцето и ще направим всичко възможно нашата да достигне до вас, пишат Кофеин на страницата си във Facebook. В Хасково Кофеин ще свирят на 15 февруари. Концертът е част от турнето, с което промотират новия видеоклип. Освен своя авторска музика, в Хасково групата ще свири и кавери. Never Give Up е избрана да участва в рекламна кампания на марка за спортни дрехи. Песента от първия макси сингъл, който включва три авторски парчета на групата. Друга песен от Макси Сингъл е включена в компилация на немско онлайн радио, която се разпространява в цял свят. Ето накратко историята на музикантите от рок-група Кофеин. Групата е създадена на 23 септември 2003 година в Пловдив от Цветан Карабов и Павел Алейнов под името Тирамису. До 2007 свирят само кавери, обикалят клубовете и страната и представят шоуто Tribute World Pop Rock Music. Първият им сингъл «Сънувам» е избран за БГ Талант на месеца от БГ Радио през 2007. Следващата авторска песен «Моя бяла обич» се класира на финала на международния поп-рок конкурс «Саранде» в град Добрич. През 2008 участват на конкурса «Евровизия» с песента «Дали е знак» и се класират на пето място. Малко след това получават предложение да запишат и издадат албум от американската компания Renaissance Records, но по време на записите един от основателите на групата, Павел Алаинов, ги напуска. Следва промени в състава и нови стилови търсения. Така преди 4 години групата излиза с нов имидж и ново име. Кофеин в стила си определят като тежък рок. Като реверанс към миналото пускат песента So Beautiful, която има по-лек саунд. Дебютът е изстрелва на първо място в класацията на Каменица Рок 40 по радио Zero, където се задържат цели 6 седмици. С нея участват и на международния фестивал в Нешвил, Съединени щати. Там се класират на полуфинал. От 3 години записват собствено студио и сами продуцират музиката си. Със собствени усилия създават и видеоклипа на песента Never Give Up, но без помощта на много сериозен екип от доброволци. Клипът, както и цялата си авторска музика, Кофеин качват в интернет. Имат собствен канал в YouTube, страница във Facebook и профил в професионалната мрежа Reverb Nation.